Нали знаете, че има някакви гадни учители? Не го знаете, вие живеете с този факт. И всичкото му отгоре не сте само вие. И аз живея с такива същества. Честно да ви кажа, нямам толкова токсични учители. Забравила съм какво е да имаш токсичен учител. Чака малко да се спомням. Ще бъдеш изключена. Нищо няма да дори да лег домашни паши. Нямаш никакъв шанс. Ще бъдеш изключена. Ще повтаряш. Какво може за Бога да направим? Мисля, защото всеки ден ги гледам и се чудя какво да правя с тях. Днес ще се запознаем с природния компонент климат. Извадете си тетрадките и сложете на маса по един атлас. Иване, какво се въртиш там? Какво има? Да дойда ли там при теб да видя какво има? Боже мой! Голям мързел си! На ента степен. Айше, ти на къде гледаш? Пред прозореца. Браво, бе, момиче, браво! И аз се и по-бързичко. Стани и ми кажи. Припомни. Каква е същността на климат? Какво си мрънкаш? Какво си мрънкаш под носа, бе, момиче? Ей, до тука ми дойде вече. Еми, сега ще пишем на дъската. Първо, не трябва да им се връзвате на гайдата, както на токсичните хора, така и на токсичните учители. Ей, не им обръщай внимание. Ей, не ми обръщай внимание, не им обръщай внимание, защото колкото повече им обръщай внимание, те започват да се ядеш още повече. И знаеш ли какво става? Нищо не става. Скапва си нервната система, мислиш си, че всичко ще отмине, не става така. Има няколко фактора. Примерно, ако учителят ви се кара, защото му е криво, вече тогава може да кажем, че той е токсичен. Иначе, за какво? Мисля, ако вие си цъкате по телефоните и си мислите, че той ще ви търпи, първото нещо, което трябва да направите е да разберете, разбери дали учителят го прави нарочно и дали... Защото наистина иска малко да те потупа по задника, да те потупа по ушите и да ти каже: ехо, искам малко да внимаваш тук, защото наистина писна ми да блееш като овца. Ако просто наистина разбереш, че е токсичен, разбери какво мога да направиш по въпроса да не се ядосваш ти. Второто нещо, което може да ти помогне да се справиш с токсичните хора и токсичните учители, е да мислиш по въпроса. Мисли как може да се измъкнеш от цялата история. Било то да се сприятелиш с този учител или ако ти е толкова токсичен и противен, просто да не му обръщаш внимание. Трето нещо, което трябва да направиш против токсичните учители и хора, е да действаш. Това са трите стъпки, които трябва да направиш. Значи, разбери, мисли и действай. Разбери дали този човек наистина е токсичен, защото все пак ти работиш с него и трябва да помислиш малко така, да разбереш неговите неща, черти, работа, ако искаш наистина да направиш нещо по въпроса. Мисли дали имаш нужда или трябва да се сприятелиш с този човек и да имате по-добро отношение един към друг. Дали това е нужно или просто да не му обръщаш внимание и да си изкараш по някакъв начин оценките без изобщо да връзваш някакъв контакт. И когато учителят почва да се заяжда с тебе прекомерно, ти да се опитваш, нали, смисъл да измислиш начин и да се измъкнеш от цялата тази ситуация, или просто да го наклеветиш на шефа му, наречен директор, и да се свършва. Пък третото е действай, т.е. тези неща, които си измислил, тези неща, които си ги разбрал, да ги приложиш по някакъв начин.
психологически да се справиш с цялото това нещо, защото наистина токсичният учител ти вреди супер много психически. Той ще иска да те смачка, той ще иска да те направи на гъст, той ще иска да те пребе и не позволявайте на абсолютно никой да ви пребе психически, дори да иска, дори да се опитва да го направи, просто не му обръщайте голямо внимание и ако наистина ви писне, ето тук ви е дошло, вземете някакви мерки. Смисъл, аз не мога да ви кажа, вземете това и това, направете това, защото аз примерно с токсичните учители съм се разправила чрез родителите ми, чрез директорката и такива работи. Просто много нерви и много караници. Преди да направите тези караници, преди да се занимавате да си тровите тройно нервите с директори, учителката, която дразни родителите ви, комисии и такива глупости, преди да се занимавате с тези тъпоти, аз предлагам да пробвате метода да се добра по някакъв начин с този учител и да му стана фъра, защото той си няма приятели, защото е противен. Дали някакси не искам да е супер гадно това видео и не искам да давам някакви супер гадни съвети. Примерно, мразете учителите си, защото те са отвратителни и винаги са били. Хората не са отвратителни, защото няма причина. Трябва малко така да мислим по-оптимално и да не стигаме до крайността, която трябва да се разправям с учителя и да го смачкам и аз да го смачкам и той да ме мачка и така да се мачкаме взаимно до края на света. Искам да ги бутна. Искам да ги гръмна. Писна ми от тези учители, писна ми. Даскалото почна, отпред да ми писна. Карам втори час и вече главата ми се вкисна. Даскалите, или ми да ги гръмна, или да ги бутна в скала. Ужасно стръмна, ужасно стръмна. В крайна сметка, като се замисля, нещата, които важат за токсичните хора, важат и за токсичните учители. Така че, ако искате да видите клипчето за токсичните хора, може да цъкнете ето тук и ще видите гениалното клипче. Мога да ви кажа, вземете този учител, направете го на гъс, изпейте му песен, покажете му средни пръсти, забрете го в кучи гъс, в смисъл много лесно мога да го кажа това. Обаче всеки втори може да ви го каже, всеки втори може да злослови, всеки втори може да обижда другия и може да го мачка. В смисъл може да опитва да го мачка, а дали ще го смачка е друг въпрос. Мисля, всеки втори може да направи тази злобия. Обаче аз мисля, че преди да направиш цялата тази злобия, малко се успокоиш и да си кажеш, чакай малко, може да има друг подход. Това беше всичко от мен. Се видим следващия път. Дано ви харесва този клип. Абонирай се!